Здравейте, аз съм Методи. Аз съм Елена. Вие слушате радио Дейви Мюзик. Радиото, което има смисъл да слушаш. Ако съм в теб като семе в пръста, ще давам плод пълен с живот. Ако съм в теб като съд с масло, аромат пред теб ще принеса. Ако съм в теб като лъч в нощта, как ли бих летял, кой ли бих огрял? Ако съм в теб като глина в дланта, ще се променя и се смиря. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си. Слушате радио Дейви Мюзик. Ако съм в теб като сол в света, ще осоля нечия душа. Ако съм в теб като верен твой син, вечността с теб ще наследя. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си. Исусе, слънчевият изгрев, утрото ясно, Татко, за мен си ти. Без тебе спира дъхът ми, всичко умира в мен, ако ти си.